И коста хора, днес ще играем Fortnite, но по-скоро няма да играем, ами по-скоро ще ви покажа моят акаунт, който е преди 2 години и общо зато, чакайте, няма да започвам от тук. Започвам от Lego Kit. Lego Kit-овете, те са, да, знаете, кринч. Jump Tracks е така набързо да ги видите, въпреки че няма много и не са ми наброи много. Инструментите за фестивал аз не ползвам много, но тук си бях купил един фестивал и си го бях взел. Fallen of Zeus. Ето тук си бях купил тази такова. Барабаните, само едни барабани имам. Тук имам на тя, там, как се казаха, забравих името, на медузата. Имаме така, за колите са 3. Не са чак толкова кой знае какво. Аз много не ме интересува какви са тия коли. Са в тръковете, да, Теслата. Но скоро може да пуснат още една или две коли. Иконите, те не са много. Те са... Аз не знам. Тук още два има. Не знам колко са. Музиките сами, сега ще ви кажа, 66. И това са всичките музики, които аз по принцип не слушам. Имаше една-две музики, които слушам. Това са ми всичките 166 лобим реално лондин скрина. Този най-много ме кефи, така че аз и този също най-много ме кефи, защото са много готини и двата са готини. Отиваме към раповете. Раповете не са чак толкова много. Сега ще ви кажа, 107 рапа имам. Ама с тия 107 рапа са малко са си все пак. Не за да като кажеш 700 рапа. Така набързо да ги разгледате. Те не са, аз съм ги почнал преди 2 години всичко съм събирал. Така, емотите са по принцип емоти са ми 106, но абсолютно всичко с рецент, феверет и тревесъл, където са, нали, са емоджита 104 спрей, 148 и общо взето такива, всички са ми 358. Аз много не ползвам емоти, но когато искам ги ползвам. Така, започваме с това, което аз не знам защо са го направили, въпреки че не трябва да го направят. Така, контролите са ми 50 всички. Всичките са ми 50, така набързо, те не са интересни, никой не ги ползва 100%. Нека започнем с глайдерите, като глайдерите, реално глайдерите, сега ще ви кажа колко са, 91 глайдера, те не са чак толкова много, сега ще ви покажа, така да разгледате. Аз много не ползвам каквито видове глайдери, нали, обаче просто която най-много ме кефи, просто го сменям. На един месец го сменям, нещо такова. Кирките забравихме, да. Кирките са ми 101 кирки. Имаме общо 3 на Марвел. И общо взето аз не знам, но ползвам тази, защото ми просто ме кефат. Ето да видите всичките кирки. Даже някои съм го печели от някъде. Това са от Save the World. Това са... да. Нека започнем с раничките. Имаме на Marvel, както виждате, имаме тия на Coming Legends Iris. Имаме и тия, които са с Icon Iris. Те са 2. Сега ще покажем от скиновете. Те са 2. Но тази ми е год раничка, бих казал. Год раничка. Сега ще ми видите скиновете. Раничките са ми 131. Те са повече от скиновете ми. И нека преминаваме към скиновете ми. Чакайте, вие видяхте ли? Не, чакаме. Това са ми всичките ранички, 130 или там колкото казах. Ето. Не са чак толкова много, ама все пак имам. Нека да нямам. Това са двете ми Icon Iris, Kaby и Flake Power. Капитан Америка, всичко тук ми е на Марвел буквално почти. Аре да кажем, защото реално тук са 6 имам 6 скина на Марвел. Значи, ако не се лъжа, 2 са от Battle Pass, другите са от шопа.
Имаме на Star Wars, те са малко, имаме аура, така че в който акаунт нямате аура, просто се не знам за какво се представяте. То скин по принцип не е чак от Color Crush, не е чак толкова от легендарните, но като излезе през Chapter 2 сезон 7 на Chapter 2, като излезе в шопа, просто беше уникално да го носиш, но сега е пълен траш. Аурата също е готина, така че аз ще игра с аурата. Та да, забравих да ви кажа, скиновете са ми 110. Ето, това са всичките, половината са от Battle Pass, половината са от шопа, наравно са някъде, да кажем така. Повечето от Battle Pass, защото половината съм ги взимал от шоповете, шоп. Бая съм в шопа, така че даже не знам дали мога да видя кое тук е шоп, дали пише от шопа. Така че да, общо взето това е с скиновете. Реално аз не ползвам кой знае какви скинове, какво. Просто нося ги за интерес, защото са ми готини или ме кефът. Така че ако искате още такива видеа, да направим 15 лайка и да се абонирате за канала с камбанката, за да получавате известия, когато качвам ново видео всяка седмица по един ден, защото все пак вчера започнах, но днес ви предлагам, че ще бъде по-хубаво, ама много по-хубаво. Ще реагираме на клип, на клип следващата седмица, която ще, може би на 15 септември ще реагирам на клип, който ще бъде, не знам на кой, но ще бъде смешен клип. Може вие да си пожелаете или хорор, или смешен клип. Аз бях Сашко и ще се видим в следващия път. Чао от мен.